Сега почна. Сега започваме да снимаме 2-2. Държи го това, държи го това, държи го това. Браво! Знаете ли, Бог снимаме 2-2. Откъде ще знам? Ние сме с Барса. Те са снимани и вече ни водят. Вишър трябвахме да го снимаме, какво стане и сега ще се прави. Малко се разигравиха. Да, от трета минута ни вкараха. Ние ще ги обърнем. Мача на 6 минути между другото. Ще ги обърнем. Рите го това. Ти си, тук си. Добре. Вадя, вадя. Вадя. Добре. Какво даваш? Ще ги обърнем, няма проблем. Не, нищо един гол. Какво дава това? Ти ли правиш нещо? Ара се стегна нещо. Са. Верно, колко бързо ни вкара. Те по случайност. Но верно, по случайност ще ги се разкапаме. Да, бидал. Къде тръгна пъто? Дай. Зяр. Гледай. Изкарай вратара. Добре, чисти. Да. Остана? Остана шарено. Мен ми се види, че нашия играч го вкара. Да. Аре да стегне драги. Те ни разпокаха. Разпокали се, няма много време. Сега ще ги разпокали. Аре, извежи! Да. Бати изведе, защото давам да напърви. Ти ми сведе без никой да види. Моли 2-0 на 15 минута. Гледай, какво правиш? Гледай пък къде. Ето. Може. Ай. Браво. Нали знаеш са нашия корнер, как го пием? Да. Идвай тук. Делко то песен реки. Къде не му е работа. Аре си триви. Ти си пия, гледай. Трябваше да изсипеш. Добре. Сипело. Дай. Ти си. Как се размина? Ти си, аз съм. Давай. Трябваше да дадеш. Нищо. Опа, финтове ли правиш, бе? Черен. Давай. Аре, вадя! Браво! 2-1 ето си. Това вече си е гола. Тия техните по случайност някакви. Ма верно по случайно, завърнахме вече един. Погледни, класика просто. Много хубаво Гледай. центриране на наците и аз вкарах в главата. Да, и Добре. гамери вкарва. Те по финтове То по финтове ли, бе? Сега ще го сфинтим. Жолевец. Да, финтовете на направил наказателно плач. Бати идиот. Това бие център с финтове, а ти не дъгни. Ти си. Добре. Ево. Ще Моля, си я взема. Ти си. аз ще изведа. Добре. Аз ти. Центрирай. Ти си. Там си ние сте моят. Мисля, че се обаче там вкараха. Ли знаеш, не дърпай защитниците. Да. Че става лошо. Верно става лошо, ще забрави ми това. Пата се, възможно. Изкарвам. Да. Да, батика спетисите го. Тия сега ти късметли. Нищо, ще е кеф ако обърнем, 4 на... От 3 на 1, 4 на 3. Това има и жут картон, да. Жълт картон? За какво? Сигурно, защото влезнах много грубо. Сигурно. Ти не иска пах още 25, тъгли го пак този. То какви финтове, бе? Давай сега да ги разкапим. Мога да ги вкараме, давай. Чакай сега да... Тук с... Видия. Горе. Трябваше да дадеш. Ние го рано да стигнем, ще е супер. Бе, ние играме по-добре от теха. То се вижда, ама. Тук ми я даде. Охо! Добре, така трябваше да направим, иначе нямаше как. А червени картон са. За бидал. Това е най-добрия. Ама спрех сигурен гол. Добре. Да, жълт за вратаря, червен за бидал, ние къде сме тръгнали. И ще ги биеме с това, ще видиш. Ма ние грабе да стигнем. Да обърнем мача направо. Аре,
Добре. Сам си! Удар! Какъв удар бе да ти е? Ти застана на едно место, иначе можеш и да... Да, бе. Трябваше да опитам да мина вратара. Давай бързо! Бързо са! Дева, майко, беше изязнал ме, дева. Шибания вратар. Давай, ти си. Добре. Мачка е. Мачка е, мога да трябва да мина някой защитник. Ти си. Удар направо. Вадя. Добре. Бехме за малко. Много слабо, бе. Ето как се прави някакви грешки, такива се правят. Те не могат да играят в отбор, докато ние повече паса. Много ясно. Що им подава? Няма. Това ти играта, бе. Направо ги си пак на последните минути. Това ли дава нещо такова? Не, за тех. Супер, и ще има майпа... Не, няма да има. Не точно за тех, ти обсиба. Ти си някакви идиоти. Мачкай! Добре. Няма да стигна. То... Чай, тия се спират тук. За малко. Ти не мога да задържа топката как трябва. Виж, че имаме... Не могат. Те не могат да си подават. Гледай са. Зит. Его е. Добре. Аре! Удар. Майки ми дева. Тия виж как изкарат вратаря. Да бе. Ма той това не е много хубаво, толкова много си изкара, като после далече ги ще имаме. Другия път се префърва, баса майка. Най-добре. Гледай ги, не? И те май си говорят, защото... Когато долу, като бехме долу при стаята, нали, той викаше изчака и другия. Нека май те си някакви партньори. Няма значение, кари. Още по-добре. Първото време свърши. Трябваше да върнем още един телефон. Чисти! Дева, майка му, да иска да върнем още един телефон. Няма шанс за контър. Добре, няма играч там. Добре. Май свърши. Ще правим ли смени, бе? Няма кой? Давай бързо, може да не стане време. Колко ще няма, бе? Давай към врата. Това беше опитно. Аз уж да натисна на... Добре. Да ритне. То тъпанар. Пагат прави. Свърши, сега ще ги обърнем втората част, ще ги капаме. Да. Те по случайности вкараха 2 гола. Се стегнем, и... Те ще правят смени, чакай. Случайно съм. Печа ще ги чакаме с смени направо. Аз след 20 секунди, поне такова ще почне да променя се на това. Деве, какви късмети иска. Гледай, печа сменя, бе. Аре! Чакай до край да има неща. И гледай 2 смени 1 час. Рубини. Да. Това май да знае един, не си спомня. Или не съм сигурен. Трябва да си направим и ние финтовете. Кари. Ши е тука. Той е знал. Той май си е само това.